Чакай само да започна с книгата, защото аз имам. Той ми е взе и започна да я чете преди мен. Но пък аз ще имам с автограф. Тази е специално за теб, с автограф. Така. Добре, много ти благодаря за книгата. Ще си говорим всъщност доста. Сред най-четените, Лугови класациите. 7 години се пише тази книга, защото разбрах, че първото изречение пишеш къде? В Сан-Диего, май? Да. Последното в София. Beach, точно така. 7 години по-късно. Да. Добре, да не... Идеята не се ли променя много в тези 7 години или това е хубаво? Променя се света около нас. Променяме се ние по някакъв начин и това повлиява и на идеята. Но основната идея, която беше свързана с живота на един много интересен американски кореспондент, за когото ще поговорим по-късно, остана същата. И всъщност книгата започна като едно търсене за мен на истината за този човек. Едно търсене на повече информация за него. Говоря за Джануариус Магахан, известен в България, и Магеан в Съединените щати. Тоест от неговата история ти дойде идеята за книгата, така ли? Те вървяха през цялото време две истории. Едната е за един мъж, който се връща от Америка в България за погребението на баща си, но се оказва, че нещо може би има неустановено около обстоятелствата около неговата смърт. Mm-hmm. Той опитва да разбере истината, но нещо му пречи, нещо има неустановено, има някаква по-тъмна страна в това, което се случва, и той започва едно свое собствено разследване, което го вкарва в едни все по-тъмни интриги, по-така криминални сюжети, и ние следим тази история. Паралелно с това обаче върви една друга история, която е свързана с неговата връзка. Той се запознава с една възрастна жена на 85 години. Това е възрастта е относително. Абсолютно. Защото тя е със страхотно интересен, жив, бодър дух. И те започват една връзка, срещат се всеки ден, за да може той да й чете един мемуар. Едни мемуари, едни дневници на нейна предшественица. Тя не чете английски, той знае английски. И той започва да й чете на глас историята на нейната предшественица, баба, която е руска дворянка. Историята започва 1871 година и проследява нейната любовна история с този американски кореспондент. Тя е млада дворянка, съседка на граф Толстой, живее безпроблемен живот, но душата иска свобода, иска повече свят, иска повече да види, да научи, да участва, да променя света, в който живее по това време. В Русия се случват много интересни неща. И когато се запознава с този американец, нещо се планва между тях. Случва се тази много така драматична любовна история, за което обаче тя е наказана от своето семейство, защото тя е 21 годишна. По това време трябва да си 25, за да си пълнолетен в Русия и лишена от наследство. И те тръгват по този път на себе разкриване и така. Добре, и да се стига до освобождението на България. Можем ли да кажем, че историческата линия е достоверната, а тази съвременната, за която разказваш, е художествената измислица или не е съвсем така? Измислица е много интересна дума. Сега, дали измислица? Да, художествена е, но голяма част от нещата, които се случват и в съвременна България, и в съвременна България са наистина така преживени. И от мен. Голяма част от това, което се случва в Съединените щати с главния герой, е, разбира се, вижте... Тоест това си ти прототипа, така ли, на главния герой? Не. Всеки автор влага в себе си... Помислих си, когато каза, връща се от Америка, дълго време там... Аз вярвам, че поне за мен е така. И аз си мисля, че авторите влагат много в себе си. Ако не вложиш, то стои изкуствено, стои емоционално недостоверно. И аз за себе си поне знам, че ако не вкарам част от себе си, или голяма част от себе си, при мен е голяма,
част от себе си, никога не се получава. Ами факт е, че толкова хора харесват, да, значи се е получило и няма нищо изкуствено. Аз с удоволствие ще започна да я чета. Само тук да свършим след десетина дни едни сложни неща. Наближават с екипа празници, и много хубаво, ще има време, свободно точно, време. Точно, наистина си мечтая да я хвана, да, по празниците и да си чете. Разкажи ми сега за това пътуване до Холивуд. Ти отиваш, не, може би отиваш и по други причини, но имаш една среща с компанията на Кевин Спейси, доколкото разбирам. Да, цялото пътуване беше организирано от компанията Trigger Street на Кевин Спейси, Дейна Брюнети, неговия партньор в бизнеса. И беше свързано с фестивал за къси филми, за оглеждане на съдържание, въобще за работа с съдържание. Знаете, че в цял свят контент, съдържанието е най-търсеният сток. Когато имаш добра идея за сериал, за филм, за каквото и да е, тя се гледа много внимателно, защото от това могат да следват големи ползи за тези големи продуценти. Сега, поканата беше от Trigger Street, както казах, но междувременно се случиха, избухнаха тези скандали. Беше много интересно за мен и тъжно до някъде, как един човек като Кевин Спейси, който е изключителен талант, с репутация, каквато би била мечта за всеки актьор, всеки продуцент, той е режисьор, какво ли не, директор на театър, знаете, в Лондон, беше срината за минути. И този безоблачен пейзаж в Холивуд. Там, знаете, че е слънчево през цялото, да, време. Когато отидох там, естествено, по къс ръкав, нали, тук беше студено това. Там е перманентно слънчево и топло. Е всъщност морално много облачен. Опитвам да намеря правилната дума, да, но моралната облачност там е доста сериозна. Добре, усети ли го? Имаш ли нещо особено? Въобще, какво стана? Ти някаква среща осъществи ли с някоя от компанията? О, да, разбира се, с Дейна Брюнети, с Доминик Уест, изключителен актьор, британски актьор, който играе в американски сериали, The Wire, примерно Аферата, в 300 този филм. Доминик Уест беше наистина нещо, за което се заслужаваше да съм там. И продуцента Дейна Брюнети. Но факт е, че никой не говореше за Кевин Спейси. Сякаш беше изтрит, сякаш беше забранен да се говори за него, да се обсъжда. Ето така. И това е предупреждение за ефемерността на славата, за тази крехкост, която може да сполети всеки. Всеки. Днес си нещо велико и след няколко дни, без доказателства или без конкретни неща, може да изпаднеш в немилост. И от Холивуд, и от... Предполагам, че и тук в България. Не знам. Не знам. Може би и ти ще кажеш. Ми, не знам. Пази Боже да ми се случи такова нещо, такъв скандал да те връхлети. Сигурно не знам. И аз не знам. Но мъчно ми е точно заради това, което казваш, че той е изключително талантлив човек. И някак си изведнъж просто го няма. А какво стана с това, че всеки е невинен до доказване на противното? Е, той признава е за някаква история, която се е случила преди много години. Да, да. Извини се за нея, но не знам какво става. Аз не след... Аз по някаква причина Темида, не след... очевидно, понякога е сляпа и тук, и там, да, и навсякъде. Така не че никой тези не скандали... го интересува какво ще реши, да, накрая. Случва се беше скандала тъж, там. Беше тъж. Иначе, да, Харви Уайнстин, всеки... Или, никой не е бил изненадан за Харви Уайнстин, да, примерно. За Кевин Спейси наистина и аз се изненадах. Аз и за други имена се изненадах, ама да. Дъстин Хофман и други. Той е като снежна така топка. Така стана, точно така. Виж какво, тя е снежна топка, прескочи океана, дойде тук, засегна политици, кой ли не, изведнъж почна всеки да вади такива признания, да говори открито за това. Аз това има и положителна замисля, страна за откритост, за разговора, който особено при българските жени е задължително да бъде воден. Аз мисля, че нашите точно жени имат... Точно пък тук не започнаха такива разговори, а точно тук би трябвало да се говори. Точно тук би трябвало. Всички сме свидетели на това колко от нашите сестри, дъщери, майки са всекидневно по някакъв начин изложени на този насилие, на този сексуален турмоз. И турмоз. И той е вербален често.
в разговорите ни, в вицовете, в смешките, в подбазикването. Толкова сме обръгнали, че вербалния сякаш не го приемаме за тормоз. За мен е изключително болезнено. Някакси... Когато го чуя, винаги някакси сякаш нещо ме жегва и много... И не знам как да реагирам. Аз самия не знам как да реагирам. Като казваш това след малко, на гости ми е едно момиче, което е ставало жертва на насилие и се надявам наистина да има открит разговор с нея, защото тя е откровенна. Мисля си, много е важно това, че говори за всичко. И аз мисля, че трябва да се говори. Сега обаче пак те връщам към книгата, защото знам, че си бил в някои градове в България. Ще продължиш май да ходиш, срещал си с хора. Какво знаеш ли, че... Да знам. У нас като че ли била съм на представяне на книги на автори, но на самото представяне. След това не знаех, че се правят такива ходения. Това съм го виждал в американските филми, където изведнъж писатели, някой от дъното на залата, някаква дама се обажда, примерно, и подсказва, че той е откраднал идеята от нея. Или пък някой идва за автограф накрая и се разбира, че ще убие писателя по-късно. Да. Или са възможни такива неща, но такива срещи съм виждал много повече там. И сега се изненадах. Тук си мислех, че е само при представенето на книгата и повече не. Има ги и тук. Аз съм много щастлив и приятно изненадан от откриването на тази книга в София. Тук беше нещо изключително в този клуб, който беше рок-клуб, терминал, изведнъж се напълни с хора и аз бях, когато отидох и видях опашката отвън, не бях сигурен, че е за мен. Мислих, че е за съседното заведение. И всъщност съм много, много щастлив. След това ми беше неудобно, че много хора чакаха на опашка. Аз винаги се чувствам, особено към края, им чувствам, че трябва да се извинявам тези хора, които са стояли на опашка за автографии, но красивото на цялата тази история е, че ние през цялото време подценяваме колко всъщност хората имат нужда от добри истории, от книги, които ги докосват по един или по друг начин, които ги карат да разгръщат страниците, да видят какво ще се случи. И едновременно с удоволствието, което си доставят, да научат нещо и за света сега, в който живеем, и за света преди това. И е хубаво да си мислим за когато всички тези времени герои, които сега и вие в вашата телевизия и всички други телевизии толкова тиражирате, да си спомняме, че има и истински герои, има едни истински времена на героизъм, които просто трябва да си напомняме. Те са съществували. Тези хора са били част от... са крачили по същата земя, която крачим и сега, и са донесли всичко това. Те имат заслуга за всичко това. За нашата свобода. Имам надежда, че си спомняме и ще си спомняме за тези неща, защото, както казах, оглави класациите. Да, продължава да е. Аз съм чуден от края на август до сега. Е постоянно в първите 5 книги. Какво ти е обяснението? Обяснението... 700 страници, хората си ги взимат с удоволствие да ги прочитат. За мен беше много плашещо, когато книгата я събрах. Писах я в различни файлове, в различни папки. И когато започнах да ги монтирам и да ги събирам и видях колко много страници се получават, те бяха към 900 страници. После започнахме редакция с Рия Найденова, с моя редактор, с Веси Седларска. Да съкръщаваме. И си казах, божечко, те пак стана 700 страници. Какво ще правя сега? Знам, че хората не обичат толкова дебели книги. Аз самия така се плаша. Но както виждаш... Но бях щастливо проверган. Да кажа, и съм много щастлив от това. На мен ми хареса и това, което си казал, че се връща хартията. Младите хора обикновено дигитални книги ще чета тук в тя се върна електронен наистина. Вариант. Обаче... Да, върна се и в световен план. Така около 2013 година книгите, електронните книги някъде стигнаха едно плато и след това се продължи. Хората се върнаха отново към добрите стари книги. Това е най-хубавото, да се свиеш под едно отделце на топличко, да си отвориш книгата и въобще каква е електронна книга? Усещането е по-различно и вярвам, че електронната книга е за нещо друго. В смисъл за професионална литература, за нещо, за четене, за
есета, вероятно. Не мога да преценя. Но книгата и романа трябва да си... Трябва и си струва, знам, че е така. Благодаря ти за Гари. Успех ти желая. И следващата идея, на път ли? Да, вече се работи. Добре, ще те чакам не след 7 години, моля те, че до тогава не знам. Обещавам. Добре, благодаря ти. Успех ти желая.